Монстър е, що си такъв пор, бе? Защото се лягам късно, що? Не, ти си лягаш рано, ти си лягаш в 7 сутринта. Това не е късно, това е рано сутрин. Аз днес ще съм буден за 5 часа, защото после лягам, за да мога да стана за... Сега ще останеш до колко? До 12. И денят ти ще е 5 часа, па много яко, бе. То дори няма да е ден, то почти се съмни навън. Има друг вариант, въобще да не спа. И след като отида на училище да заспа тогава. И знаеш какво? Няма да те чакам да се събудиш в понеделник, ще се Аз ще чакам се във буда вторник. 21. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. И също така днес от 16:00 съм нажила в Facebook страницата ми, като днешният стрим ще продължи цели 8 часа и ще имаме GTA 5 ролплей, като може би ще играем и с двата героя, ще започнем с престъпника, по някое време може да влезем и с Ал Капоне, който е полицай, а вечерта като за финал ще играем мини игрите на GTA 5, като ще има и турнир, така че не го изпускайте, линк към стрима ми ще има долу в описанието, във Facebook страницата отново напомням. Тъй че ще ви очаквам, а сега приятно гледане. Я, я! Пери! Пери! Отвиня си фърп! Къде купи тя? Кво правим? Химикалка не. Кит не. Бърде. Ръбър дък. Айде! Айде! Направи вана! Басейна. Вана ще направим! Вана, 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 къде вана, е вана? Също. Ти ще стой! Махаш. Да, окей, стой! Аз ще дигна патицата да знаеш горе-долу къде е. Не, е от тука, е от тука, от тука! Това е пода. Е, трябва да е голяма патицата. Да, знам, знам, знам. Стой. Аз запълвам ваната, че... Ама не я почвай директно там, защото нали ще запълня с вода все пак. Ще запълниш с вода, което означава, че ето тук я почвам. Е, така. Опа. Стой сега. Мале. Това ще отнеме време обаче. О, колко яка идея ми хрумна. Моля ти се, погрижи се патката да стане. Само погрижи това се, трябва. В такава малка вана патица да направя, ти побърка ли се? Не е толкова малка. Безумно малка е. Да, ама искам да добавя детайли, които ще ни спечелят играта. А как се правеше опашката на патицата? Откъде да знам. Ама и аз не знам как ще го направим тогава. Просто назад сливаш. Ще ми трябва тония твоите очи да ти слагаш. Добре, добре, споко, споко, ще го направим. Ти не гледай само това, което ти строиш, виж и моето, защото мисля, че не се получава в момента. Добре ти се получава патката. А очите ще ги сложиш ли? Да, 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 стой. Аз буквално нямам какво да правя повече. А, оправи крачетата отдолу, не съм сложил крачета и запълвай. Така. Кой че тук направи дупка, бе? Какви крачета? Няма да се виждат крачета. Къде в гумена патица има... Крачетата на ваната, бе, момче. А. Така. Ей, така мисля, че се получава. Какво ще кажеш? Стой, бе. Тъй. Как, от какъв материал да ги... А, такива ли е? Това ще застане ли така? О, да! О, да! А, защо правиш кръчета на вана? Така. Те нямат такива. Имат. Добре, все едно. Очите, опа. Служи... Да, да, стой. Чакай, може би е тук да направя да се подава нещо оранжево. Какво да добавя? Някакво килимче? Повече, може би някакви плочки. Чакай, ще измисля нещо синьо за плочки. Така... Това дали ще ми даде? Кое дали ще ти даде? Не знам, чай очите да и направя. Виж, като плочки за баня стана, виж. Секунда. Къде е? А, ето го. Добре, лада видиш. Чаш.
Ще направя кинет от страна. Не, по-скоро сложи айрон, по-скоро сложи айрон. Е, не, това вече го направихме от такова. Добре, айде. Да, е, тук ще направим туалетна. Добре. Аз ще направя мивка. Не, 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 познавам се, туалетната ще правя 2 години, моля те. Помоги ми се за запълването. Добре, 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 айде. Тук две, не, а така, дигай вертикално. Ето това тук трябва да е вдигнато доста, тъй че, защото казанчето да, отзад. Дигай го доста. Казанчето ще го направя от айрон. Добре, не, направи... От желязо го правя. Стой, почвам да правя. Добре, това е добра височина за кенефа, така че... Туалет, намоля ти се! Много мрази тая дума, човек. И аз, ама затова я казвам. Така. Стоя, че брат, не мога да запълня, бе. Ето така, какво го направи, бе? Тъй, какво направи ти, бе, човек? Чакай, ето го това, бе. Ама не ти е правилно? Виждам, ето тук само ще го таковаме, оп. Не, твърде голяма е дупката според мен. Е, някой заголя с голем гъст просто. Така, килимче ще добавя, чакай. Помагай ми, запълвай с различни цветове и така. Чуваш ли монстъре? Чувам те. Еми айде. Той се чисти всеки зелено нещо, имаме достатъчно време да ми изчакаш. Добре. Не знам добре, какво се сетила, ма... Защо е посрата на нищото килимче, окей. Еми, така просто. Давай, почвай. А, ти още ли, окей. Давай, по-голямо да е. Ето така и още един ред. Ще го правиш така, не ги за... Но добре. Кафяво, айде. Последен ред. Кафяво по килим, брат. Еми, защо не? Като черга. Готово. Патка във вана с туалетна. Какво друго можем да добавим? Патката ти е много хубава. Не съм доволен с опашката, защото... Не, аз съм... Много, на мене ми харесва. На мене ми харесва. На мене ми харесва. Врата. Не. Ето къде да направим врата, дай. Защо бяла врата, брат? Добре, давай, защото давай. Така, давай. Да, така е моята врата, примерно. Стига, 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 нямаме време. Добре, чакай, направи я кафява, направи я кафява. Не, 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 бяла, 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 бяла. Добре, чакай, помагам за пълно. Стой. Ей, тук ще искам един отвор обаче. Не, също тъй така ще е по-добре. Не, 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 стой, стой! Искам го! Е, добре, оставил съм ти го, давай! Слагай стъкло. 20 секунди. Служи дръжка! Не, ето тук дръжка. Чакай, откъде се отваря? Така е добре, така е добре. Е, така. Еми, прекрасно според мен. Малко не, много, не много добре подредена баня, ама нищо. Да. Започваме с... Годзила патка! Мали... Цял паток, ако питаш мен. Причаше ми на чудовището от Лохнес с... Златна патка. Това е златна кокошка по-скоро! Много са копирали дизайна на кокошката обаче. Виж, дори кокошки са пуснали. А това пък какво е? Мале! Олеле, майко! Виж крилата, брат! Репорт? Какво е това? Защо репорт? Дори не знам какво е. А, той помисля, че е молив! Той като за молив съм помисля, че е молив. Супер патка? Руска патка! Ау. Е, това е добро. Патка магиосник. Ама той и билдъра се казва Wizard. Той за това. Той е даже перчен. Да, ма всички са билка. Истински патки. Билка, патка, брат. Какво е това? Не знам, това вежди ли са? Да. Пират патка, патка моряк. Да, пират по-скоро. А, очите са черни. Бъгнало е. Legendary казаха. Някой каза Legendary за нашето. Ние го загубихме заради очите, нали знаеш?
Случва се. Ние сме втори! Заради очите. Заради тъпите очи. Това трябва да си го... Това трябва да си го правят. Ама... Тази патка с нищо не би като цяло. Тази патка дори не беше толкова красива. Направили се буквално един правоъгълен цилиндър от върху главата, брат. Замък от тия коза. Искаш и коза. Да, всъщност. Та от Gold Simulator ще направим. Айде, чакай. Вземи ти от пода, ще смениме пода. Краката мисля, че смисъл те копита ли са на козите? Да, копита са. Те трябва да са някакво по-тъмно май. Ей, ще ги направя в кафяло. Бързо. А защо вълна, бе? Брат, няма значение. Никой не ти гледа материала. Никой. Ох, само аз ти мразя вълната. Не, това не е задния зад крак. Трябва го назад да го направят тук. Ей, тук. Чакай. Знаеш какъв е проблема са? Не, не взимай вълна. Брат. Добре, айде, взимай. Прави го от вълна, прави го от скапа на вълна. Нагоре с това трябва да го продължим обаче. Окей. Е така. Добре, давай, давай, прави другите крака. Твърде голям крак направи според мен. Чакай. Опитвам се да го изкопирам както ти си го направил, но ти си го направил много интересно. Кам... На всяка една постройка, която някога сме правили, изкривяваш нещо, мята си. Чакай да видя тук как си го. Ето, ето почна да го изкриви. Ти си направил... Това трябва да е навътре! Навътре! Какво направи ти, бе? Какво навътре, брат? Ето за... това трябва да е едно навътре! Добре, и остави го! Ти си направил... Защо си направил козата с 10 км разстояние между двата крака, само те питам аз. Сега трябва да направим 10 км дълга, за да е симетрично. Те не са 2 см. Те не са 2 см, ма нали знаеш, че има 4 минути, сега няма да ни стигне времето. Ще ни стигне. Мяре да видиме. Просто я остави куха отдолу. Аз ще оставя куха отдолу, ама... Мисля, че ще стигна да го запълня. Мяре, прави са предните крака. Давай, аз ще запълна другото. Прави предните крака. Аре, бе, да съсъхни скапаната игра. Какво направи тука, бе, брат? Не знам, никакви гнусни звуци си издават. Давай! 3 минути. Аз дадах съм от крак. Давай други, почвай главата. Аз опитам да и направя гърба като хората. Те малко. Така. Я. Ей тъй. Да не е пак толкова еднакво. Имах ни останалото говоря ти за гърбове и такова. Как ще направим главата? Това е опашката тука. Нагоре остави, давай почи главата. Надолу. Направих я надолу да знаеш. 1, 2, 3, 4, 5. Помагай с главата, айде. Аха, понеже мога да тя направя тази глава. Давай. Аз ще правя отзад. Ще вдигам главата, за да направя друга. Ще добре. Направя по-ниска коза. До тук, ей така. Ди е главата. Упси. Ей така някакво. Чакай, ама не си ми оставил място за очите, бе, човек. Какви очи, бе, те? Абе, какво направи ти, бе? Така.
Къде да сложа очите? Ти не си оставил място. На врата, аз тук знам, че така ще направиш гора. Добре, стой. Направи скапа на муцуна напред. Аз имам една добра идея, може би. Стой, ето правя ти муцуната. Ти докато си правиш козата нататък, аз имам една добра идея. Що направи гърбава? Е, има нещо там. Може да направиш едно петно на окото, между другото. Чак такива неща не. Чакай. Отзачи. Ох. Мале. Я да видим. Направих и малко обем отстрани отдолу и отзад, за да. Добре, да видим. Малко прилича на дявола, ама. Това е ужасно. Не мога да повярвам. Е, ти какво искаш да направя, брат? Имаме едно легендари обаче. Епик, good. Нашето е ужасно. 23. Не знам какво е това. И аз не знам. Мале как забива. Това е крава. Кръвокоза. Планинската коза. Кво е тази планинца? Мали. Това е панда. И то с увреждане според мен. Това е яйце. Дори не са го... написали са го, едвам. Виж, щитът какво е яко. Някакво манил. Разплёкана козичка. Загинала. Да. Виж, близнаци кози с различни цветове. Да, ма са твърдо обикновени. Ето ти още. Това е, брат. Като Штайга. Тия спечелиха. Два пъти, втори ли сме? Трети сме, ама за две точки не ни стигна. Днес бяхме на толкова от първите места, но за жалост не успяхме да ги получим. Надявам се все пак на вас това, което сме направили, да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!